Здравейте, аз съм Тото и вие гледате При Тото. В моя YouTube канал абонирайте се сега, защото ще ви кажа се абонирате и по-късно пак, но това ще бъде след много, много време. Това, което искам да ви кажа днес за моя гост. Аз по принцип се казвам, ще го кажа накратко и този път ще го кажа накратко, пък вие както го разберете. Моя гост, интересен му са литература, спорт, журналистика, филантроп, музика и семейство. Това е първия ни гост, който, когато се чуваме с него да дойде да ни гостува, казва: искам така да го направим, че да не отнемам от времето на моето семейство. Сириш, това е най-важното нещо за него. И е нормално да е така. Той тръгва от Червен бряг, учи там, завършва там. Отива в Москва. Учи там, тръгва да се прибира. Защо? Що? Имаш хубавите условия, имаш образованието, остани там. Не, държавата не позволява. Иска да се прибере в България, да учи в София. Не, държавата не позволява. Как така? На моя гост днес не може да не му се позволява. Не може да му се забранява. Не може да забраниш нищо на някой, който не си забранява сам. И всички са го научили по начинът, по който той се избира. Казвам той, защото той решава. И много добре знаете, че аз съм бил в Big Brother, Big Brother води нас, но някой води Big Brother. Искате да станете богат, изпитай с него. Искате да станете добър журналист, ще ви кажа само едно нещо, което е казал, може би най-добрият журналист в България за него. Именно Кивор Киворкян. Яд ме е, че не те взех. За какво говорим? Яд. Део, моят много добър приятел, казва: всичко, което знам за телевизията, го знам от Ники Кънчев. А нещата, които не знам за телевизията, ги знае Ники Кънчев. Така че на гости ми е той. Нямам търпение да си говорим с него на всичките тия теми. А именно моя гост днес, Ники Кънчев. Човек не е мал. Казвам ти така. Това беше сериозен дудук. Значи такова поизбухване не е имал. Такова просвирване на инструментите от Арена Армеец не е имал. Много ти благодаря, че дойде при мене. Мерси, Тото. И се радвам, че изобщо човек като теб ми обръща внимание. Но с времето аз съм разбрал, че ти си човек, който не подлага никой на пренебрежение, за което огромен респект за това нещо. Да. Огромен респект. Много е важно да оценяваш хората не заради песните им, защото в твоя случай те не струват, а заради това, че той е човек, че той мисли, че той уважава другите. Нещо, което съм забелязал в теб от първата ни среща. Това за мен говори, че ти си възпитан. Ти нямаш никаква вина. Явно майка ти и баща ти са. Да, точно така. Но си попивал. И колкото повече възпитани хора има в нашата страна, колкото повече съответно и хора със самочувствие има. Нали, защото могат, защото правят, защото са добри в нещо. Не е важно дали си телевизионен водещ, хип-хоп или ти може си най-добрия заболекар, обаче когато си най-добрия заболекар или таксиметров шофьор, разбираш, и пак може да си топ, пак може да си полезен на хората, пак може да си... И трябва да имаш това самочувствие, че си много добър, разбираш ли? Това искам от всеки в тая страна. Не искам хейт, ненужен и някакъв... Не, че съм срещу него. Не, че трябва всичко да се подлага, разбира се, на критика. Всичко трябва да... Не може да има някакви хора, които да витаят. От хора, които витаят във въздуха и не чуват за себе си истината, до там го докарахме, нали? Но ти каза нещо, ето, веднага се връщам на това, което каза. Аз наистина не можех да започна да работя в София. Имаше така нареченото софийско жителство. Да. Тоест, ти си роден във Враца и ще живееш цял живот във Враца. Ама дали във Враца има телевизия, дали има радиоточка, дали има местен клуб или хип-хоп танци, там си във Враца. Така и в същото време връзкарството беше супер на мода. Това искам да го говоря. И София, всичко беше в София. Всички идваха в София, всичко се случваше в София. Така че аз в моя живот съм видял много неща. Живях и продължавам да живея в интересни времена. Наистина, колкото и това да е шаблон,
Въпросният Киворг го обичам като баща. Това е човек, от който съм се учил на всичко и наистина аз като студент седнах на моята пишеща машина Марица 12, която също нямаше в продажба. А помолих един мой състудент от Южна Африка, дадох му 170 лева, той ги обърна по 3 долара, той отиде ми я купи от Кореком. Машина българска Марица. Нямаше в продажа. И няма къде да купиш така, българска. Чакай да напомним за нещо, което знаят твоите родители и аз и това. Значи да си купиш Жигула или Москвич, също се чака. Да. Както се чака сега Тесла, 10 години трябва да чака за кола. Разбираш, и живяхме в много такова като изкривено време. И тогава музиката, филмите, книгите, имаше ги. Разбираш ли? Най-очудващото беше, че ги имаше. Имаше западни филми. Имаше, пускаха ги, не знам как. И може би се говори, че точно дъщерята на Тодор Живков ги, тя организира световната кинопанорама. Нали, това беше още преди 89-та година, преди да падне така наречения режим. Свободата, не свободата, а музиката просто човек. Ходил съм с един вев едно руско, с една антена. И това нещо хващаше Европа Либера, Свободна Европа. Там всеки ден от 5.15 до 6 вечерта ми беше музикалния урок. Там слушах нови албуми, без да знам румънски. Основните водещи и в неделя Радо Теодор, един колега, който винаги си ми искал да срещна, търсих го после. Това в Румъния? Той явно стои в Мюнхен. Това е румънската секция. Българската се заглушава. Румънското идва. Стига до Червен бряг и до Враца и ние хващаме. Разбираш? Българското е затворено. За българското само се чуваше. Сега един от най-добрите ми приятели и така духовни учители е Димитър Бочев, писател. Препоръчвам ти го някой път да ти дойде на гости. Ще ми гостува скоро в Дарик. Написал е нова книга. Бочката, бате, бяга от България. Той е голям приятел на Георги Марков. На футболиста или? Не, на футболиста. Защото... Бог да го прости, футболиста е един от малкото вкарали на Англия. Така, Георги Марков, писателя, който... Направо ме разбиваш. който е убит в Лондон. Георги Марков го убиха с един чедър, български чедър. Онзи прословут български чедър. Това съм чул, само не знам за какво става. Така, Бочев му е приятел. И Бочев бяга от България, а като Гларус съзира една дама на дарена немкиня, мисля, че е на плажа, уговаря я, тя му казва окей. И под някаква форма го извеждат от България, усежени, уж такова. Такива неща е имало тук. Свобода и не свобода. Та музиката беше голям отдушник. Какво се слушаше? Значи слушаше се Deep Purple, слушаха се Beatles, Floyd, Rolling Stones, тия банди, Jethro Tull, 60-тарките, 70-те, 80-те години, България, Штурците, Сигнал... Естествено и поп-музиката се слушаш. Аз си обичам и винаги съм поддържал и поп-музиката. Лили Иванова, другите бяха така много, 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 много изпълнители. И сега, знаеш кое е най-готиното в живота ми? Да. Че Копеле, звънкам да поздравя Данчо от Сигнал певеца, Караджов. Да. И той с такъв кеф ме чува. Да. Разбираш ли? И такъв кеф му е год, че съм човек, който оценява, нали, и знае какво е направил, той го познава. Да. Ами аз имам няколко в един от албумите на Сигнал, Сигналистика. Вътре има за тях ревю, нали? Така, кои са те, какво една статия. Аз съм я написал, разбираш, това е в обложката. Ти си голям маняк. Вие ако ме бяхте поканали в скандал, щях да напиша нещо и за вас. Но... Бе, мани ни нас. Не обръщи внимание на тия неща. Между другото, ми направи безумно хубаво впечатление, като правихме концерта в Арена Армеец. После видях, че си поснал клипче отвътре. Да. Че си бил на концерта ни в Арена Армеец. И аз бях такъв... Не съм очаквал Ники Кънчев. Аз знам, че ти си голям музикален маняк. Да. Значи... И съм такъв, никога не съм си помислил, че ти би дори проявил интерес към Келеша там. Сега много си прав. Да. Много си прав. Не бих проявил интерес. Да. Отидох заради Чарли Танев. А, добре, ох. А, така, успокой се. А, идео беща. Идео. Две на нула за мен. Това бройте ги, момчета. Да, ако трябва да направим анализ вече сериозно на концерта ви, много ми хареса. Много човешки ти се държа с публиката, много готино. Много хубаво отношение имате към тези деца, защото те сега са в момент, в който те трябва да получават уроци дори от вас, от техните идоли. Така че и приятелски, и до някъде и башнински, който не е типично, но ти си по-мъдър от
това, на колкото изглеждаш. Така че браво, браво, браво. Като казваш идоли, да. Ти имал ли си такива? Имал ли си идол, ми е интересно, ли си имал журналистически идол? Журналистически идол със сигурност ми беше Кевор Кеворкян. Правеше много интервюта, голям цар. После, като открих американската, така да наречем, примерно италианската журналистика също много ми харесваше. Италианската телевизия, да, много хубави осветления. Не, тук, аз знам, не е мрак е като тук. Тук е правил тук италианц. Е мрак, тук, кои са ви операторите? Славичко. Не ги познам, ти учето бяха преди малко. По заместване си. Да, аха. Примерно, едни от най-яките неща, които винаги съм искал да правя, но то ми мина времето и вече не искам, защото тогава ставаш роб, като нашия приятел Слави Трифонов, който му го казах в единственото ми директно гостуване при него, защото той 20 години не му стискаше да ме покани, защото бях от нова телевизия, той от BTV. Аз стигам. Шегувам се. Да, не ме кани, сега покани ме в 7-8. Но стана много готин разговор, защото ние сме големи приятели. В смисъл намекнах му, че като ставаш като роб на това шоу, ти нямаш мърдане, ти нямаш никъде, не можеш да излезеш, не можеш да отидеш. Начина на работа, постановката, видиш ли? Да, те ти идват на гости. Да, те ти идват на гости. Да, те идват. Нали, пак си в водовъртежа, но един човек, приятелю мой, и те съветвам да не направиш такава грешка. Ти трябва да си сред хората, ти трябва да дишаш въздух, ти трябва да ходиш на море, ти трябва да се връщаш, ти трябва да се разхождаш, ти трябва да ходиш на матч. Ти трябва да гледаш Пулев, трябва да гледаш другия. Поне за един журналист, това е много важно. Това влиза, тия реки влизат. Нали, Слави е много добър водещ. Слави такова нещо, което той направи, и той сега да се върне в BTV или в Нова, пак ще го има същия успех, какъвто го е имал. Конан О'Брайен ми е един от любимите. Така. Джей Лено, същия тип, такова вечерно шоу. Late Night. При това Джони Карсън. Джей Лено наследи Джони Карсън. Да. Сега Джимми Фалън ми харесва, но много съм от такива. Готини са, ма това са шоуа, които са готвени от 30-40 сценариста и прочие. Разбираш, една идея, тук един гик с тая чашка с кафето се разиграва и се прави, и екипа го чака и така. В момента стилист и предаването в BTV се опитват да е точно под тази форма. Гледай, значи първо влиза на мястото на Слави, където е по-тежко, консервативно и други хора са го гледали. Да. Цитиридис много добре, много разкрепостен, много точен, много готин, много пластичен, много добре работи с устата. Явно не му пресъхва устата. Хубавоща. Ама гледай сега, гостите му играят в 10:30 да си играем игри. Поне хората бяха свикнали в този период да чуват други неща. Това е мое мнение. Българската публика. Българската публика. Да, защото иначе пак... иначе има идеи. Точно по Джимми Фалън Лейт Найт е, точно по този начин е направено. Но както казваш ти, в този часови диапазон българската публика е свикнала друго да гледа. Дори не толкова игри, по-скоро скетч да види, но не и чак игра, размяна на, как казваш ти преди малко, на чаши, нали? Това не е наша работа под никаква форма. Знаеш, кое ми е много интересно? Кое? Как така, понеже майка ми е от Бяла Слатина, аз съм израснал там летата, ти си от един град близо до Бяла Слатина, от Червен бряг. И ми е интересно, как така, по това време, за което ти самия разказа какво е било от към ограничения, отиваш в Москва да учиш журналистика, и то не каква да било, а телевизионна. Значи, първата ми голяма крачка реално беше самата идея да запиша журналистика. Разбираш ли, за едно момче от Червен бряг. Това е много яко казано. Това не е специализирана гимназия, не е гимназия, в която съм в едно общество на мъртвите поети, имаш такъв филм, нали? 20-тина момчета заедно израстваме, ти ми казваш, виждам, че ти правиш шоу, що аз да не направя шоу, нали, такива подбутваме се, растем заедно, знаеш, и в футболните отбори. Така е, да. Оп, развълнувах се. А ние горе-долу бяхме така в Червен бряг. Много ни интересуваше музиката, момичетата и спортните отбори, ЦСКА и Левски. Но сещай се къде е Червен бряг, къде е Софийския университет. Нали? Да. Факултета по журналистика, където приемаха така наречените донаборници, защото те нямат нужда от мен, защото аз стоям в казармата. Точно така, да. Значи, те имат нужда от момичета и от завършили момчета. Да. Които после да почнат вече да работят. До наборника... Трябва да ходи казарма. Да. И мен ме приеха в Софийския университет сред тия до наборници, 5 или 10 човека, което... Ама с това оценка си влезна.
Значи гледай сега, както ме виждаш, както, така, както ме гледаш с фарелка на Челси, съм, винаги съм бил зубрач. Тоест, на тегач. Скоби, обичах ученето, разбирах, че трябва да се подготвя. Да. Имах много високи оценки, батко. Шапка. Шапки. Имах шестица на писмения уст. Настръхнали. Наплюхните. Писмения на журналистика. Наплюхните. Шестица на писмения устен по на писмения изпит по журналистика, тази оценка се удвояваше в бала. Еми, какво искаш тогава? Как? До набора? Ами явно, не, виж, то и после кариерата ми го показа, че някак си е било в мене. Разбираш, да. И то просто излязло. Темата си я спомням, разбира се, за Никарагуа. А преди това на българския имах 4,50 или 5, беше за Яворов. Ама всички, ама половината имаха двойки. На Яворов? Да. Слушай сега да ти разкажа нещо бързо. Пиша и давам цитати. Да. И за мен едно, като мерилото в темата, как съм я развил, бяха цитатите. Да. Разбираш, колкото повече цитати, толкова той знае повече. Си чел повече неща. Да. И пиша и някъде имах 20 цитата. И си викам, добре. Да. Излизам, това е в Софийския университет. Да. Знаеш го ли си минал по край на само? Продавал съм судолет точно пред него. А, така, там е, метрото си минало. Така. Нямаше метро. Така. Там има заден двор. Да, точно така. Малкия да. Заден двор, отиваш към входа на библиотеката. Аз излизам от аудиторията, бая народ, потен, 12:30, излизам и там вече има към 50-60 човека, даже повече стотина, да. И родители, които чакат мен, никой не ме чакаше. Баща ми много ми помагаше, Бог да го прости, ще кажа как баща ми помогна. Аз излизам и първият човек, който виждам, братко, един пичага и викам, как се справи? Той вика ми, според мен е добре. Вика, ти как се справи? Викам ми, братко, аз... Па написах 20 цитата. И той... Абе ти... И аз викам, а ти колко? И той ми аз 40. Стил, брат! А той мал ли е лично мнение, бе? Той е пич, Димитър Енчев, Бог да го прости, почина. Ти срещаш него, така ли? Аз срещам този човек. После се оказва брат на един мой приятел, Пламен Енчев. Така. И това момче по-късно, Митко, го приеха в Атинският университет, стана доктор, да, гръцка, древногръцка литература. Тоест аз съм срещал, грубо казвам, един от най-умните. Разбираш ли? Който обаче така, първоначално бях, вау. Това нарочно за шаха такъв да си кажеш. Аз все пак не е толкова зле, обаче да. Малко се изхвърли с цитатите, ти колко напиши 40, ти такъв, оле, си мисля, че е учен, нали? Това е твоя стил. Нали, казваш, че не можеш да пееш. Казваш, че не си добър и след което мачкаш. Не е така. Мачкаш. Може ли да те питам нещо, което ми е изключително интересно? Направо ще прескоча на Стани Богат. Какво има на този монитор пред тебе? Да. Ти знаеш ли отговорите, когато го зададеш въпроса? Много хубав въпрос. Не си първи обаче. Ема, 100% не съм. Въпросът е, че аз никога не съм. Така. Да. Няколко важни неща. От телевизионна гледна точка. Не знам дали имам право да ги разказвам, но ги разказвам, понеже ти си ми приятел. Стани Богат винаги е на запис. Както това предаване. На запис ли сме или сме на живо? Не, на запис, на запис. На запис. Да. Обаче на живо ли сме? Повтаряме ли тук тия смешки? Не. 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 Още повече там. Тук мога да спрем, че нещо светнало, угасино. Там няма шанс. Не, и там може, ако нещо се развали, някой прожектор, случва се всичко. Но играта на човека, отговори, въпроси, винаги е на живо. Тоест, сега играем. Много неща ми излизат в главата, ти разказвам. Няма ограничения в времето за мислене. Да. Тоест, ти ако се запънеш като врачански... Бек. И кажеш, сега, тук чакай. Да. Ние не можем да изгоним от стола. Имали сме. То вече става комедия, защото той мисли. И аз почвам. Публикът за хили. Аре, какво си иска? Аре, бе, стана. Той обаче и... Той беше дошъл така да играе, за да види... Аз да не се. Аз мога да се. Ти мога да си зададеш. Да! Нещо да подскажеш или да. Първите няколко години на предаването. Една-две. Да. Какво виждам? На екранчето това. На екранчето, да. Точно така. Какво виждам? Виждам въпроса. Малко инфо за въпроса. Не е верен отговор. Малко инфо за въпроса. Да. Четирте, така, същото, което виждат и хората, нали? Същата графичка. И виждам един светофар без жълтото. Ага. Червено, зелено. Въпросът е, кой отбор
Ето, това истински въпрос и задам. Да. Никога не е ставал европейски шампион по футбол. Португалия, Гърция, Белгия или Дания? Така. Да отговоря ли? Да. Белгия. Верен отговор. Браво. Благодаря. Маркираме. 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 Цък. На теб ти излиза това зелено. Да, пусни музиката. Да. Зеленото. Да. На мен ми излиза зеления светофар. Аха, като маркирам, теб ти казва, че вече това ще бъде верният отговор. Зелено. Не ми казват. Зелено светва. Това, това е подсказването, че е верният отговор. Да. Тогава аз. Вау, Тото, ти си бивш футболист. Браво. А, почваш да го атакуваш. Не, нищо. В случая го отигравам. Да бе, ти с двата леви крака в кой отбор беше? Френски си ходил. Майко мила. Така. Така. И стигаме до това, че ти си фен. Най-интересно е, че съм ходил. Така. Така. И хоп, това е верният отговор. Да. Така, представи си обаче другия въпрос, другата логика. Да. Да. Когато въпросът е тъп, така. Резачка и да. Косачка, и ти се мъчиш. Да. Ти почваш да отговаряш. Колко. Да. Коя страна, Копеле, е помогнала на щатите през 1929 година и им е дала жито? Им е дала? Жито. Защото ще ли да умрат от глад. Да, имам, да. Да, казвам ти ги. Русия, Украина, България или Румъния? Така. Няма да мисля. Да, казвам директно. Да, не знам дали беше 29, защото тогава може би... Не, там някъде, тогава бил Съветския съюз май още. Да. Не знам дали е бил основан, но да. Украина. Много рядък случай. Украина е помогнала и е помогнала на това нещо. Така, така. Ти казваш Румъния. Добре, да, Румъния. Така, на мен ми светва червеното. Да. Нали? Грешен отговор. Да. Аз не знам отговора също обаче. Е, ти не знаеш кои са другите, да. Да, отговор дали е някой. Да, да. Чакай, аз ги виждам кои са. Не знам кой е верния. Да, ти не знаеш кой е верния, защото светли само ти твоите разсъждения да. До сега, ти със сигурност си казал Украина. Mm-hmm. Ма що да е Украина? Ма що е Русия? Ма Русия имат ли? Ма те самите там живеят бедно. Те имат ли? Те имат само картофи. Да. Разбираш, ако почнем да разсъждаваме наистина, че тигнеш до тия изводи. Аз точно това правих преди малко, бях такъв. Там е студено, какво ще да. Не ти речеше, но нищо. Е, защото ми се обърза. Не могат да снимат, но имат чувство за хумор. Ево, е такъв екип искам да си направя. Не могат да... Не могат да снимат, но имат чувство за хумор. И тогава идваше най-трудното за мен. Да. Аз... Също в тъмна Украина, тъмна Индия. Да. Ами ти каза това, ама защото това, ми да видим верния отговор. И аз като Ракан чакам и аз верния отговор. И той да. Излиза, там почва да мига жълтото, което да. Е верния отговор. Ами Украина. Нито имам... Така, тук мога да спрем. Да. Тук може да спрем екипа и да попитам. Разкажете ми, бе, много е готино. Да. Значи, стани богат. Това го осъзнавах от първия ден, но до сега. Не е само за твоята игра. Оу. Да, тя и за тези хора, които гледат, да обясним това нещо, да запомнят, да кажат на децата си, да играят вкъщи с детето и детето да познае. Това са ми го казвали хора, наистина, че е било така. Факт. И той вика, аз му дал 100 лева на детето, бе, детето ми изкара верния отговор. Вика, толкова си скефих, вика Ники, че детето ми знае, че отговор, аз не го знаех. Да и било спорта, да, било. Да, да. И от тук аз осъзнах, че трябва да знам верните отговори. Разбираш ли, без да знам въпросите. Без да знам въпросите. Да, да, да. Аз не искам да знам въпросите. Аз съм лайв. Да. Сега го чета. Украина, Русия или Турция? Чакаме, тогава не беше ли Съветския съюз? Аз разсъждавам с теб. Да. Лайв. Да. Но по някое време, когато той вече, примерно, маркира или това, верният отговор е Украина. Защото еди какво си, еди какво си, еди какво. Когато е вече тъмна Индия. Първите две години вие сте го снимали в Румъния, ли каза? Първата една година го снимахме в Румъния, да. И добре, какво? Вие се дигате от тук и отивате там? Ми, братко, гледай сега пак един пример с тая прекрасна тук твоя публика, приятелска. Нали? Това тук не е вражески огън. Не, сега. Това са страхотни. Така. После ще говорим. По това въпрос. Слушай сега. Отиваме да снимаме в Румъния. Да. Голяма помощ от румънските продуценти. Тук нямахме изградено студио. Чак след една година го изградихме. Караме, тръгваме или ние с коли, или с, после с екипа, с... играчите, два автобуса, хора, тръгваме. Ама само играчите ли? Екипа, играчите. Два автобуса, играчи. Да. Две... Два по 50, това са 100 човека.
Точно така, точно така. Защото снимахме по 8 сезона. Не, чакай. Сено, цели сезона. 8 предавания. Да, снимахме почти един месец. То беше само в събота в началото. Да. По 6 или 8 човека бяха в началото играчи. Mm-hmm. После бяха 10, тия, които играеха. Така, най-бързия печели. Най-бързия печели, да. Fastest, Finger, First. Да. FFF. Най-бързия печели. Така, какво се случва? Това е първо предаване, Коп. Да, бе, брат. Кънчев. Евона Митовски, бащата на Под прикритие, един от най-големите, той измисли Стани богат като фраза, защото, нали, бъди милионер, милионер, да. То пък къв милионер, ние давахме 100 хиляди, той измисли Стани богат. Митака каза, нещо, което прилагам после в действие. Митака каза, да почнем с трето предаване. Първото, сутринта да бъде трето, да загреем, да подгреем. При това ходихме и правихме репетиции там. Няколко пъти сме ходили. Познавахме играта. Но въпреки това сещай се човек така. Първо, ти се сети на първото ти участие. Или на първото ти. Въпреки всичко, аз не бях съвсем начинаещ водещ. Въпреки всичко. Но той е мащаб и мен така. Защо ти го разказвам? Набързо. Два сектора има публика. Тук и тук. Това зад мен сектора. Румънци. Е, това исках да те питам. Румънци. Ако си избереш публиката да помага... Румънци. Нищо не разбират. Точно. Нищо. Гледали са Студио Хикс, обаче. И познават група Ритон, дует Ритон и братя Аргирови. Остави ги. Добре. Остави ги. Ще стигнем и след малко до моста на дружбата. Тия са по-интересни. Българите, които са зад... Не. Ай контакта. Пепич. Да. Тоя. Тия. Така. Те са амалгама от двата автобуса. Да. Зависи в кое време на деня снимаме. Половината... Не. Половината са минали. Играли, искаш да кажеш? Не. Стояли, но не участвали. Аха. Име през... Дедове, вече. Да. По-интересни. Останалите, които ще играят. Да. Да. Ти... Що? Чакай, Кънчев мръдна. Да. Мръдна. Те ти звучават, мафака. Мега казано. Стига. И кой ми помогна в този момент? Румънците, копали, които не разбираха нищо. Те познаваха играта, знаят джинглите, знаят всичко. Да, станах верно. Брат с тях, накрая не можаха се разделят, танцувахме. Ой, те хора видяха къде съм, в каква ситуация съм, разбираш? Да. И веднага... Да, които са играли хората, нали си ги... Те са минали и си... Да, ще това викам, да не се отпа в публика. Не може да си играч. Тоест беше трудно начало. Не, това е страшно, човек. А това ли ти е реално първото телевизионно водене? Ти тогава ли започваш да работиш това, което си учи в Русия? Значи преди това съм имал спорадични изяви, но не репортерски, не. Преди това вече бях в Дарик радио, имах си предаването. Радио. После Ники Кънчев шоу. Значи една от най-големите тренировки, които направих, бяха с Дел. А малко преди това, преди да почна с Дел, измислих едно предаване, което се казваше Кречетало. Аз и един приятел Иван Минчев, който след което продължи това предаване. Да. Без мен. Бяха водещи Наско Русков, мисля, че Васко Върбанов беше глас. Това си стана продукция на БНТ. Но самото име, аз съм кръстника. Така, същото време, продуцента ми Топарев, Нико, направи джубокс. Четиримата, Росен Цветков направиха джубокс. И ми казаха, звънна един ден и вика, искаш ли да тук около Дел да пише сценариите. То вече било ли е започнало? Не, само почваше. Почваше. Да. Но той личеше Дел, че така много органичен, много го обича камерата. Да. А не като теб. Велики ден. Да. Мене ме обожава. А тебе те обожава, да. Не са кай, че не е така. Да, бе. Ремонт си тук. Да, бе, Дел никой не може да се събере... Как ще не може? Нали го поканих в арената да пее? Нали го поканих да пее в арената? Да, бе. Така. Искаш? Тебе не съм тъканил. Ти за какво дойде? Дойдох сам. Дойдох сам. Не съм тъканил. Тото мога да кажа там за Биг Брадър. Всеки прави грешни инвестиции. Викам заповядай. Дойдох ясно, бутък си. Маше долу стъпата си фанелка на Челси. Добре, заповядай. Няма проблем. Дължиш ми кинти за билет. Извинявай. То не може с метрото, не може да още се наводни. Нали го гледа тук по новините, че на Хаджи Димитър метрото замина на 2 дни метро. И, кажи ми за джубокса. Да, джубокса на Дело. Сашо Жеков, един от най-големите ми приятели, са Ивайло Нойзи Цветков, който сега се изявява и като футболен коментатор, един от най-яките пичове.
Поканете го, ще ви е много интересно. Файло Нойзи. Да, другият е Сашо Жеков. Те правиха Егоист с Мартин Захариев. Списанието Егоист и прочие. Заедно с тях съм работил като млад журналист, те като млади журналисти и прочие. Жеката ще прави две предавания на месец. Ти ще правиш две предавания, също ще пишеш. Да. И на мен много ми хареса, защото музиката ми е така. Правихме поп-ъп в клипове вътре. Да. В клиповете и вадех разни... Да, такива да. Неща. Помниш, после го ползваха с какалеца, излизаше с да. Поп-ъпи отдолу. Точно така. От теб ли твата идея? Започнах, да, а, от мен яко. Около джубокс. Да. Друга моя идея около джубокс е да има гости Део. Ага. Защото исках Део да се развива. Той е като малък брат. Ясно. Едно е камера... анонсиращ журналист, който той вече го можеше, усмивка да. Всичко, но друго е да дойде да направи интервю. Факт. Почнах, тогава ходех на снимките с него. Въпреки, че нали, ага. Да, не съм му бил редактор. Но... Имате гости, ти си там. Ами да, помагах му с въпроси, с друго там да... Графа. Това е учител. Бро. Графа. Борко Чучков. Соня Васи му заведох. По това време. Соня да, ставаш, тя и още става. Просто Соня, обичаме те. Не говорим в множество, че аз не. Ти, така да, ти си с мен. И, ти не си? Да, и аз съм. Така, и това нещо му помогна на него да се изгради като водещ и така. И там някъде, явно продуцентите видяха, че грубо казано мога, знам, мога да работя. И ме поканиха на кастинга за Стани богат. Това е друго. А ти си бил канен на кастинг? Да, поканиха ме. Сирич, аз мислях, че си бил първи избор. Хора, взимаме Ники Кънчев, давайте, стреле. В смисъл, от, сега от разстоянието, така, от времето, така. Изглеждаш логично. Но това е работа на продуцента. Значи, този кастинг беше следното. Пак въпрос за 100 000. 100 000? Уха! Здравейте! Не. Здравей. Не. Здравейте, момчета. 23 момчета, не знам дали имаше момичета. Да. Някой ги познавах, някой не. И аз се разпределете по двойки. Разпределям сега с това да. Момче да. По двойка. Сега ти си водещ. Аха. Ти си играч. Сега обратното. Да. Здравей, Пепи. Ще играеш ли Стани богат? Да, ще играя. Да звънем на Тони. Което става в предаването. Изигравате предаването. Точно така. Сидиш, ти си бил играч. Кой ми беше партньора? На тебе? Да. Въпрос за 100 000. Един от най-известните телевизионни водещи. Най-известен телевизионни водещ. Глупости, Слави Трифонов. Чак, стой. Не. Не казваш Слави? Не казвам Слави. Чакай да си помисля. Не ми го играй. Добре, ще ти обръснем брадата, ако дадеш грешен отговор. Е, това го прави в брадъра вече. Колко пъти ще ме обръснеш? Давай. Български телевизионни водещи по това време бил ли известен? Щом се явява на кастинг 2000-та година, ако не беше и 99-та, 2000-та. Сега е топ. Да. Напълни Арена Армеец с повече хора, отколкото скандал. Не, няма как да е, защото ние напълнихме най-много от всички. Така е. Данните ги има все пак. Така е. Не е Слави. Остави го, няма как да е Слави. О, това много добре, нека да го оставим за историята. Не, няма да го оставим. Не, това е. Край на разговора ще време. Дай да пуснем някоя снимка, да поразкажем някоя снимка. Тази. Цетни вефа на последната. Това е нещо, в което ти участваш сега активно. Да. Какво трябва тук да кажа? Просто кои познаваш, примерно... Познавам Миро, кои си спал? Победител в Big Brother. Тя всъщност само една. Миро, да. Аз много недовиждам да знаеш. Това си ти. Да. Това е Лео. Да. Това е Жоро. Янев. Жоро Янев. Скоро китариста. Му се роди детенце, да. Велик китарист. Да. Накара го да си купи мотор. Да, Гиби ма е това. Гибона е до Миро, точно да. Така. Гиби е това. Мисля, че е Мартин Зафиров. Да, Здравко ли е това? Здравко. Здравков. Дичката. И това е Дичак. Да, Дичака, Митко Рубчев. Дамата Марилева. Митко да, ли е това? Да, Митачето. Рубчев. Да. Еми, значи, кой не познах само? Този господин. Да, Зафиров. Имам предвид, Марто че... Зафиров ли е това? Да, мисля, че Марто. Марто Зафиров? Да. Марто с дълго коса, бе. Той сега с дълго. Нали дето беше в Марица, Марто? Не, ЦСКА. Добре, да, ти си го знаеш от ЦСКА. ЦСКА. Е, миначе само Мартин Зафиров не съм познал. Браво. Това е първият ходиш отбор на сърцето. Ходиш ли да риташ? Футбол, за футбол говорим. Понеже си с тениската на това. Има ли нещо друго, което е с супер... Стриптиз разрешен ли? Какво е това? Виж. The best idea is to have a dream. Break your limits, light your team. На едни известни години, да не казвам на колко съм,
футбола ми дойде в повече, затова спрях и при вас. Да, спря да идваш, наистина, да. И усетих, че крак или нещо друго ще пострада, както се случи с... И със случито. Това не е сакилийник. Добре. Да, и прочие. И минах батко на волейбол. Браво. Най-интелигентната игра. Браво. Най-интелигентната игра? Снощи играх. Да, играх каза да. 10, от 8 до 10. От 8 до 10? 2 да. Часа пухате волейбол. Ето е, да. Това е волейболна топка. Засичал съм ги. А защо? Точно... Ще имаш и ти такава. Защо? Ще имаш и ти такава. Защо да имам? Подарък ми е, тези ги прави Цецо Соколов. Ето. Най-великия. Добре. Добре, супер. А хората могат ли да си купат такива тенски? Ако могат да намерим линк да остане. Още не ги е почнал в масово производство, но има. В Инстаграм има. В Инстаграма на Цецо? Да. Добре, значи него мога да пусна като линк. Да. Мисля, че марката, тя е малко трудно разбираема, марката е рождената дата на близнаците му. Много хитро се е сетил. Цифрите. Да. Това ще е марката. Да. И ти се запали. Запали се по волейбол или много. Преди си играл волейбол? Като дете скоби юноше бледен в Червен бряг съм играл. И сега последните 15-20 години батко почти когато мога по няколко пъти на ден. Ники, сега като кажеш, аз знам, ти си цесекар. Да. Един от може би най-отдадените, които съм виждал изобщо. Да. Фенове, не говоря за ЦСКА. Говоря за изобщо за привърженици. Ами, много обичам спорта. И съм на мнение, всеки да си подкрепи отбора. Спорта дава много емоции, спорта дава много тонус, да. Спорта дава много приятелства, спорта дава много така, голям филинг. Ти знаеш. Емоциите, ти си... които носи спорт, са това е... Сега не съм бил професионален спортист и тая тънка линия, дали ще успееш, дали няма да успееш, дали ти си ми разказвал, нали, когато си футбол, дали те пренебрегват или им пак има връзкарство, не знам. Не съм. Мисля, че един талант не може да бъде спрян. Той може да отиде до Марица, да се върне, да такова, пак ще изгътане. Кажи ми сега за Червен бряг, ми е много интересно. Тази година, Червен бряг, Левски. Да, гледа го. С дъщеря ми го гледах. От тук, нали? От тук го гледах. Мислех да ходя до там. Виждаше се гарата, откъдето вие от Бяла Слатина тръгвате, нали, селените се прибирате. Там няма гара в Бяла Слатина. През Чумаковци се минава. Да, през Чумаковци. За да се стигне до... Знаеш кой Чумаковци? Милен? Не, Милен от Тимир, Амир на Прахан, че го споменаваме. Десо. Десо от Мастило. Десо от Мастило, Чумаковци. Да, преди Цикирис. Сега преди Цикирис. Представи си какво вълнение било това за града? Ами, да, наистина. Разнива е човек, да, като още един панаир. Там, че те взеха и че вкараха гол, стига. Що той беше много симпатично. Особено като го гледахме по телевизията, не помня къде бяхме. Някъде... Те бяха над нормалното тегло. И къде? В Бургас бяхме. Да. Наредихме се целият екип да гледаме Червен бряг Левски. Убихме се. Бавали се Левския, нашия, как беше този? Божинов излезна без слу. Да. С неква, просто неква синя тенска. Моля за с неква синя тенска. Добре, добре, обичам го. Не бе, ние нищо много не говорим, просто става въпрос, че моли да не му дадат екип като хората. Той не е виновен, че не мога на екипа, нали сещаш? Това е страшно. Кой е най-техничният футболист на ЦСКА? Forever. Forever. Може би Димитър Якимов. За мен има... да, може. Може би Димитър Якимов. Виждал съм го как меша Гаринча. За какво говорим? Кучето? Да. Кучето? Георги Денев, кучето. За мен имам снимки от скоро с него. Ето това мисля, че е един от най-техничните футболисти на ЦСКА. Като тук не включваме даже ЦСКА, го изобщо в поколението човек това беше. Ами, този футболист, преходен футболист. Да, Стоичков, Бербатов. Уникален. Бербатов, много техничен също. Много голям интелект в футбола. Твоя градски Марто, просто много директен, много бърз. За да стигнеш до Манчестър Сити, братко, това... Атлетико Мадрид, малко ли? Да. Волфсбург. Да. Цецо Йончев също е бил от вас. Цецо Йончев... Другото криво. Да, пак да не те изпитвам, ама знаеш, тука. Кога се появява Цецо Йончев на карти? Няма как да знам. Не бе, когато играеш карти, белот играеш ли? Аз седмица пиках с пътия, не знам когато иде. Играл съм като малък, това беше... Седма кръвопият бе, Цецо Йончев бе. Да, това беше... Защото беше номер 7. Затова ли се казва Йончев? Да. Стига, играе. Не се казва за това Йончев. Не, за това не му викат Йончев. Защото така са го кръстили. Не, той. А Челси защо носиш? Челси ми е другият любим отбор. Преди Абрамович. Преди. И кой ти харесваше най-ново? Кен Бейтс
беше нашият, да, беше нашият собственик, който продаде реално на Абрамович за един долар, за един паунд. Ето те бяха в... Но реално покри 230 милиона паунда дълг. Искам да те питам нещо относно Челси, което ми е много интересно. Ами... Дзола? Да. Дзола? Да. Или Джимми Флойд Хеселбенк? По това време бяха заедно. Дзола. Аз харесвам Хеселбенк. Да. Този, където паднеше и я вкарваше, не бях виждал по такъв футболист по това време. Дзола е голям артист. Артист? Да. За съжаление, Челси са виновни в едно нещо, което вече става и световна тенденция. Това е малко милиардерският, да, милиардерският подход към играта. Това означава 5 на куп. Да. Още на куп. Следващата година още на куп. Това нещо се вижда вече в NBA. Има ли го? Ако следиш. И аз, понеже седа NBA доста, такива ни прегрупирани и взимане на още и още звезди до 3 до 4 големи в един отбор. Примерно, сега е Бруклин. Да, снощи гледах Бруклин Нетс. Там са KD, Кевин Дюран, Джеймс Харден, брадата. От Хюстън. Той не беше ли от Торонто? Да, от Хюстън. Не, от Хюстън. И Ирвинг. Кайри Ирвинг е в... Това беше в Кливланд с Леброн, отиде в Бостън и сега отиде в Бруклин. Тоест, те са разхвърлили? Не правят някакви такива структури, разбираш ли? Сега, кое е готино обаче на това нещо? На събирането на звездите на едно място. Да, кое е готиното? Вау, има тяга. Да. Разбираш ли? Всички искат да ги бият. Всички искат да играят срещу тях. Всички искат да става явление. Публиката идва, публиката се връща. Разбираш ли? В залите. Там винаги ми се струва, че залите са пълни и е гати и чудо, като арт футбол в Англия. Бруклин не са имали успех 30-40 години. Те никога не са би печелили лигата. Там има ли, в баскетбол има ли разнообразие в победителите или предимно си има ли... Периоди. А има цели периоди? Периоди. Сирич става един отбор добър. Реал Мадрид в момента и прави 5 поредни титли, примерно. Да. Ама с едни същи играчи, после те бягат и... Зависи. Защото аз не знам там как е, има ли юношески структури. Има една от най-висшите форми на справедливост в спорта. Най-добрите, така наречения, не кастинг ми, как се казваше мамка му. Драфта. Само това съм чул. Да, драфта. Всички. Първо се дава право да избират по-слабите отбори. Аха. Разбираш ли? Тези, които са по-надолу в ранглистата. Да, за да се подсилват, за да имат отбори. Това ли Майкъл Джордан отива от Каролина, ако не бъркам... Той е от Вашингтон, да. Да, в той... Чикаго, защото Чикаго. Те по това време не са... Да. Той е роден в... Винаги това съм се чувал, понеже аз съм се интересувал от него. Нали, да погледна как е играл, нещо такова, защото аз и не разбирам. Аз и да гледам баскетбол, не го... Просто не е мой спорт. Да. Обаче съм прегледал, нали, къде е роден, какво е правил, е такива неща, да ми е интересно, защото той пък е един изключителен пример за хъс, за его, за самочувствие на терена, как си е поддържал отбор, имайки предвид, че тогава се оказва, че аз, понеже не знам, но е имал страшни звезди около него. Не са били просто някакви да му подават топката. Тото, ти знаеш на сцената... Той човек е впечатляващ. Или ако не си се научил, ето казвам ти го, много голяма част от хората в момента няма да ти оценяват гласните струни, няма да ти оценяват, да ти дават солфежа, нали? Те оценяват теб, личността, присъствието, самочувствието ти. Един изпълнител трябва да го има. Един човек на сцената, те са на сцената. Всички могат да играят футбол, нали? Да. Обаче някои вкарват. Някои правят големите неща. Да. А ние говорим наистина за топ на топ. Защото, повярвай ми, ако си добър баскетболист, няма къде да се скриеш. Ще те вземат веднага. Да. Ще те смукнат веднага. Да. Така че, още веднъж, самочувствие на хората, които ни гледат. За това, че са добри в нещо, разбираш ли? Дали си добър, пак казвам, за болекар или някакъв друг, трябва да си добър. За телевизията самочувствието? За да си водещ? Ами също. Да. Но не трябва да си празен, да си въздух под налягане. Разбираш ли, трябва да си готов. Виждал ли си готвиш? Много такива неща? Аз съм гледал твоите предавания, ти се готвиш. Разбираш ли? Поне първоначалния анонс, окей, дай да не те хваля много. Поне първите няколко, първите минута го правиш, окей. Изглежда много на място.
Но после какви тъпни разказваш, аз стоя и гледам, так, да. Путика. Да. Па и не е удобно да прекъсна. Не, не, не. Винаги е трябва да си подготовка. Трябва да си, значи Big Brother, батко, е голяма мелачка, голяма школа. Голяма... Можем ли да говорим за това? Бе, можем аз. Защото... Да. Бе, не бе ти, аз съм водещ и ти си победител. Не знам какво. Нямам, аз нямам забранени теми. Да, е, това исках. Това предаване е част от живота. Може беше. Значи това предаване за мен е незаслужено, неразбрано от хората. Или поне, поне и ние имаме вина, че се превърна в стил на, в знак на, да кажем, ао, там се появяват само плеймейтки и такива отвратца, които не могат да пеят. Просто кофти, кофти, разбираш, кофти имидж направихме. Имаше един хубав сезон на това иначе, предаване. Иначе, Копеле, гледай сега. Един единствен е, тия момчета тук умни, виж, е тия момчета умни. И го водеше Милен Цветков. Да. Добре, с кой е къл, некои реши така да го върне. Така е. Да го води. Не, Ники, вести. Дай, така ти искам. Дай, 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 дай. Не, дай още. Не, никога. Честно, между другото, това е уникален случай. В този момент, аз за първи единствен път в живота си бях в BTV. Да, така беше. И тогава правехме... Не, не, танцувах Dancing Stars. Не беше ли Петицата? Не, не. Мисля, че беше четвъртият сезон с един самолет, но в този момент нашата фирма о, да. Се беше, бяхме преместили в, в BTV и правихме снимахте Dancing Stars. Аз танцувах, водещ беше Тодор Колев, Бог да го прости, и Радост Драганова. Иначе бяхме аз, Гибона, Георги Мамалев, Коцето Калки, уникални танцуващи, Иляна Раева, Орлин Павлов, който спечели. Да, и, с Яна беше тогава в двойка. Вили Марковска, която топ също. Те просто... Аз съм доста дървен. То не е за това, то е за друго. Той ти, като ти гледам твоите танцови стъпки, дай сега на... Не, да, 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 да. Ще префърнем това, ще го върнем. Оп! Така. Виж сега как ме е гушнал. А неговата ръка. Аз съм го гушнал и той... Да. Братко, и той се опитва да я махне тази ръка оттам. Да, това живота... е много неудобно прегръщане. Да, не мога да прегърниш така, човек. Мога, това е един от... Тук, брат ми! Това батко... Червен брек така ли се прегръща? Да, да, да. Да. Не, този мога да го прегръщам и съм го целувал. Това е един от господа, господа на диско музиката. Това е Боби Фарел от Бони М. Човека, който с, с тия движения... С пъв деди, такова. Пъв да. Деди просто, просто го копираше. А вие сте му бледи ученици. А, не сме ученици на Бони. Бог да го прости. Бог да го прости. Почина в Санкт-Петербург. Много, много интересен човек. С него съм имал десетина срещи. Просто това е едно от най-хубите неща на живота ми. Професията, на журналистката, че ме е срещал. Ми като просто му казвах, че наистина... че той ми е променил живота. Разказах ти. Чрез един руски транзистор съм слушал. Това беше свободата. Това беше... Да. Това беше повече от урока в училище. И той беше важен. В училището да. Също. Също е важно. Това е като интернета тогава. Се е другия свят. Боби Фарел. Бони М. Дери Кул. А ти ставаш дори близък с някой от тях. Ами, както се вижда. Не, да. Не интимно. Да, както да, сте да. Вие слъчо. Спирай ме! Спирай ме, защото... Ще кажа некоя глупост. Спирай ме! Ще кажа некоя глупост, дето няма ти хареса, ама ще си трябва сега. Кажи ми за Дзукиро, доколкото знам... Спирам. С него си имате... Да, с Дзукиро също. Да. Това наистина са... Дзукиро е... Той е... Да. Е, голям, е голям пич. Значи, сещай се, че Боно му е съавтор на английските текстове на Блу. Парчето, он и му е написал текста, и сещай се. Боно, бе. Да. Кво е да си покри такъв човек, бе? Той изглежда страхотно пройдох. Ами, не, братко, почти всички от тях, тук е изключение. Тук Боби ми е като брат, разбираш, като баща, може би. Другите и Дзукиро, и другите, особено пък или телефонни интервюта, които съм правил, те разбират, да. Те от малко разбират какъв си, кой си и какво правиш за неговата банда. Значи Тико Торес, барбаниста на Бон Джови, правя с него телефонно интервю и му казвам, знаеш, аз видях Бон Джови и теб съм те гледал няколко пъти, в Мюнхен ходих, нали, Тико ти, а той пее. Той има и много вас. Той беше с една от най-яките мацки на света. Забравих името в момента. На Wonder Bra беше модел, сещай се. На Wonder Bra. Да, я вижте момчета и проверете. Тико Торес не е Вахир Цигова. Мисля, че е Вахир Цигова. Така, един от старите модели. Той е старите топ модели. И свършвам интервюто и му казвам, Тико. Да. Чао, братко. Чао.
И той, Ники, как чао? Рано или късно ще се видим. Ние ще дойдем на концерт в България. Да. Кажи на феновете, нали, моля те, пускай нашата музика. Да. Викам, братко, вие да дойдете, нали, какво ще стане, как ще стане, какво... Викам, да знаеш, че имате един човек тук. И той, да, ми, той ми даде едно така... ID се казва това, нали, малкото по радио да се пускам. Да. Аз съм... Да, да, да. И такова, толкова прочувствено, разбираш ли, само от половин час по телефона, разбираш ли? Те, да, хора са, те хора са много... Те знаят, нали, не ми се мазнят, защото ще им пускам парчетата, а просто, да, разбират, че това е един от неговата кръвна група. Разбираш, както ти, нали, с македонците, когато съм те виждал в тези интервюта с... Как се казаха, Сладкарница или другите? Сладкаристика. Да, Сладкаристика. Да. Мито ти приятели, мисля, да, и сте така. Да, е, такъв... А има ли такива български изпълнители, които са ти се мазнали, за да им пускаш музиката? Да ти кажа, Ники, имам тук една нова песен. Ами, значи, гледай сега. Не е коректно, не е готино. Всички сме една кръвна група, но ти не си от тях. Това е първо. Да те похвалим най-накрая. Така, не, бе, стига. Второ. Така стана бизнеса, особено на певиците, че те правят нова песен през 3 месеца. През 3 месеца. Ники, имам нова. Пак. Фуритето, то е... Тя била миналата седмица. Тя ли, той ли, какво? Ти как поставаш в момента? Ми, някой път отбивам ударите, някой път каня, някой път... Какво се случи? Зависи. Не искам да ги пренебрегвам, разбираш, не искам да ги ощетявам. Те имат... Ама чакай, а може ли да се завърти и подарик? Викам, то не е мое. То е на Хикс, на Игрек. Да. Те решават, има си музикален директор. Винаги когато мога, помагам, разбираш ли? Винаги, особено ти на млади. Ти го правиш много често. Виж сега, честно казано... И дори има етап да си правиш честно казано, вас, реално вас, Скандал, съм ви пропуснал. Не всички съм канил в самото начало, но... Да. Почнахте си по вашия път, си го извървяхте, за което евола. По-късно се срещнахме, нали, на по-късен етап, но знаех за вас, следял съм ви, но съм от вашия бранш, примерно нищо. Много са. Колумбиеца и Маглата. Да, даже Флеер. Да. Диона. Да. Да. Когато мога, винаги подавам ръка. Като гледам и хората от среща да са точни, а те, да. Като бяхме в Big Brother. Mm-hmm. Сега ще кажа нещо. Разкажи нещо, което не знам. Не мога да повярвам. Не, то по-скоро е усещането. Да. Аз влезнах в 13-ти или 17-ти, 29-ти сезон. Не знам, вече беше много. Това означава, че аз съм започнал да го гледам, когато съм бил в ранните тинейджърски години. Примерно 12-13. Тогава е започнал Big Brother. И си спомням твоя глас, твоето поведение, тия хора, как се печат, как се пържат там, какво чудо е било. Mm. И не мога повярвам, че в един момент чух и победител в Big Brother 2017, тото това си ти, аз такъв. Първата ми реакция е свалям глава надолу, едно, защото не мога повярвам, че ти казваш такова нещо. И съм такъв. Съдър. Стига, бе, това го чувам за себе си и после бях такъв, о, Боже, аз пък верно взехте го спечелих, аз по това време исках да си хода вече. Да. Но цялото... Кой беше на финала? Нямам спомен. С Марги Хранова. Смърт. Но цялото това нещо, изобщо гласът ти е такава емблема на това нещо. Както окото на брадъра. Да. Се променя всичките години, за всичките сезони. Да, но виж, искам да ти кажа, че предаването се прави реално от други хора. Не съм аз. Аз не съм човека, който го... Аз не говоря за правенето му. Говоря какво тия... носиш ти. Да. Всички тия вътрешни схеми, игри, това нещо, което тръгнах да обяснявам, одевам и си прекъснах мисълта, Big Brother е много интересна игра. Mm-hmm. Ако можеш да изиграеш, ако можеш да си лошия, да комуникираш, обаче хубаво, да казваш на публиката отвън неща, които не им казваш не тия вътре, да имаш хиляди възможности, разбираш ли? Да. За съжаление, някой път се стига само до тия номинации, аз ще го номинирам, защото той пуши, че ми завре, той е пепелник тук. Да. Играчите, които идват, не са на нивото на играта. Разбираш ли? Не усещат, че могат да играят много неща. Да, много, да е образ. Да е образ, разбираш ли? Да е приятел, да е... Да... Ти канеш? Веднъж Филип Киркоров, това беше 97 година, ме покани да работя с него в Москва, да се върна. И каза, искам сега тук на това интервю до мен, на това в залата, ела да видиш къде се преобличам, как стои това, как...
Да. И едно момче, ето това интервю, едно момче за Шпигел. И такъв матор, знак. Да. И му задава въпрос. И тук минава Пугачова, аз само гледам. Така. Да, и момчето пита, нали, с идеята, че сега ще извади калашника и ще го... И ще разстреля. Да. Вие гей ли сте? И голем въпрос. О, не знаеш, е само... Той е много добър. Да. Той е много добър, той само това чака. Ау! Вау! Вика, вие току-що ми направихте най-големия комплимент в живот. И, защо? Това означава, че аз изглеждам жена за мъжете и мъж за жените. Аз нямам пол. Аз съм артист. Гигант! Гигант! Аз така се обличам, аз така и... Браво! Значи посланието ми е стигнало. И го затапи, разбираш. Той не го е затапил, той го е гатичен за това. Да. Дай да видим някоя друга снимка. Срещал ли си други такива музиканти, които са егати, как се израза, не може да го пипнеш човек. Той е толкова умен, че не може нищо да пипнеш от него. А ти може да не си искал, защото ти не си такъв човек. По-скоро талантливи, разбираш ли, по-скоро, примерно Кирил Маричков е човек, пред който имам голям респект. Разбираш ли? Да. Всичко, което той прави като музика, щурците, текстовете, които в последно време, текстовете, които ги подбира. Разбираш ли? Аз не знам той как работят там. Ами. Сега, той, примерно, последният му албум има един много хубав текст, който е написан от поета Георги Константинов, който той си го е видял някъде. Разбираш ли? Чете си, си подбира. И си прави музиката по... Да, това да. Много яко. И слушай сега. Парчето се казва Тъмен вятър. И е за това, кога идва този вятър, ще вземе ли? Ще ти бъде ли последното изкачване на хълма? Какво ще остане след тебе? Има един самолет, който отива на някъде. Адски готино, като философия, като... Да. Айде да не казвам епилог, ама нещо много, много готино. Викам, чакай да видя оригиналното стихотворение на Георги Константинов. Той е написал «Обичам те до тук». Вашият екип го знае. На ФСБ. И там самолетът така. Не е за някъде. Това е промяна, малка промяна от, в текста. От Киро. Да, от Киро. А самолетът е за Атина. Викам, къде е самолетите за Атина, бе? София, Дупница. Ето това е направление. Да. Нали? Седат надолу. И се усетих, че наистина е така. Поета има вила в... Някъде там, около Атина. Перник, лево там селата, забравих на името. На магистралата. Да. Тука. Разбираш ли? И да, колко... Да. Вече има история, вече има и география, вече е истинско. Такива неща много ме впечатляват. Това е Дарик Радио, където ти си гостувал. Ама камерата... Камерата гледа, да. Камерата ми напомня точно на Big Brother. И прочие. Хората, които не са виждали Ники Кънчев на живо. Това е охранителна камера, ето толкова висок. Да. Ето така изглежда. Да, между другото, много хора казват, вау, колко си висок, колко си дебел, колко си слаб. Не си дебел вече. Това го дължи отново, този минус, че съм дебел. Не си, бе, Ники. Ама това го дължа на Стани Богат. Много отблизо беше камерата. Те ще ме разберат. Много отблизо беше камерата, братко. И много набиваше. Трета камера Венци беше. Да. Венци Нешев. Трета камера и наистина. И като махнаха Венци Нешев, ти отслабна. Да, това е Санчето, Армутлиева. Този не е ли сериен убиец? Той е техният сериен убиец, да. И готино. Това са двете мадами, които са просто мадамите, мисля, че не пеят. Въобще, но са Лакамила и какви бяха. Страшни. Много надарени. Да. Вижда се. Тази снимка Венци ли е снимал? Между другото, това са мои снимки. Ето, тази хубава снимка на Венци. Тук, да, това е Венцарата. Да. Няма да изпитвам повече, но той играе в Умира. Той играе в Умира и трудно 2. Франко Неро. Той е този, който дойде с самолета и го... И заради него те го чакаха да го спасяват. Заради него в двойката, да, на летището. Беше в България. Играхме срещу неговия отбор. Това е Яна, прекрасна, готина. Тя направи всички концерти на всички италианци. От Зукеро. Какво значи неговия отбор? Футболен отбор. Играхме срещу Италия. България и Италия играхме. И бихме с 1-0. И гола го вкара Веско Маринов. Аре, Веско е вратар, бе. Що той да вкара? Не, вкара го. Вкара го. Веско е бил вратар. Да, вратар беше Боби Михайлов. Добре, окей, сравнение. Да, игра Наско Сираков игра. Ти говориш за мача. Мача беше... Аз ти говоря, че той е бил вратар като до юноша Веско Маринов.
Като млад. От него съм го чувал някъде по интервюта, че бил вратар. Да, може. Понеже преди малко каза, че като си добър с хората, да. И като правиш добро. Разкажи ми за това. Ами, я да видим дали няма една малко по-голяма. Да. И още по-голяма. Благодаря ти. Ето я. Сега, две думи. Да, нали, това... Някои от нещата, които правиш, наистина лявата ръка не трябва да знае какво прави дясната. Това е християнско. Трябва да се помага. Трябва... Има хора, които са в нужда, разбираш ли? Има хора, които не са толкова, така да го накажем, не точно успели, не им е провървяло, да. не са имали този шанс, или нещо друго се е случило, или сивото в тях е надделяло над бялото. Всичко може да им се случи в живота, разбираш ли? Живота е много шарен. Не трябва да съдим никой, те са хора. Когато мога, и имам възможност, винаги съм помагал. Така съм възпитан. Реално моят живот можеше да се развие по много по-различен начин, брат ми. Наистина. Ако не бяха тия промени, никога нямаше да водя Стани Богат. Никога. Да. Повярвай ми. Никога. Просто всичко беше така етажирано, така... Аз ти казах, писах писмо на Киворкян. Да. После той ми казва, не съм го и видял. Смятай. Не, вино е това, ако сигурно му пишат... Просто беше много по-несвободно. Беше много по-затворено. А нямаш и толкова медии. Ти да си направиш предаване, да имаш ти в твоя YouTube, който ти е фен да те гледа, никога. Затова, когато мога и където мога помагам, едно от последните неща, които правя, това е за децата на героите в бяло, това са лекарите, които починаха, Бог да ги прости, или медицинските сестри, когато са били на работа в ковидните отделения. Има такива. Има. Да, и 10-15 човека, тяхните семейства, дечицата им, оставили се 10-15 деца под 20 години, решихме да помагаме на тези, нали, малко по-малките. И до сега сме събрали към 20 000 лева. Браво. Да, от различни хора. Можем още. Всеки може да дари, парите директно отиват в Българския лекарски съюз. Не минават през никой, не през мене, през който искат да минават, отиват там. Може и 5 лева, може и 100 лева. Има хора, които ни дариха по 2000 лева. Моите колеги от Дарик благотворителен търг дарихме 2000 лева. Те са пари, които са събирани от нашите слушатели, защото пък там прави благотворителен търг и прочи. Виж, ти участваш много и организираш много такива. Да, да. Ти мога да не искаш, но аз искам. Ами да, батко, ама не ми се говори много за това. Излиза час тук сега. Няма да, да. Който иска, трябва да има повече такива, повече хора да си намерят тяхното. Разбираш ли? Тяхното, да си го търсят, мога да помогнеш на някой, мога да плъш хляб на някой човек, да. Някой съсед. Дори да не мога купува и ти хляба. Да. Той да ти даде 5 лева, обаче понеже му е трудно да отиде до това, така. А неговите деца не идват всеки божден, всеки има такива съседи, извинявай. Всички върме. И ти можеш да ходиш да правиш, аз го правя с много голям кеф. Снимките ни свършиха. Моите въпроси са толкова много. Имаш ли време изобщо? Защото аз знам, че ти имаш ограничено тебе? Време. Не, няма проблем. Ти ще извиняваш, че те връщам там. Да. Но нещата около Big Brother. За Big Brother, какво мога да кажа? Винаги се казва кой ще печели жълтата преса. Аз исках нещо конкретно. Ще печели Петър. Симов. Той не печели обаче. Обаче той е написано вече. Разбираш ли? Какво става тогава? Нищо. Нищо няма. Живота тече. Идва ръката, заминава. Разбираш? Тогава каква е причината това нещо да е най-гледаното? 500 сезона да има, 500 пъти хората ще викат, аз не го гледам и всички ще знаят какво се случва вътре. Значи причината е... Причината в началото, мога да ти кажа какво беше. Значи беше много яко. Началото. Беше вау. Вау. Какво се случва тук по дяволите? Венета Райкова мисля, че ходи да прави нещо, да правят нещо като митинг в подкрепа на Здравко. Цялото Приморско се беше събрало, разбираш ли? Директни включвания. Оттам имаше едно 200-300 човека. Негови феновете. Искат той да спечели. Здравейте. Репортажи и такива неща. Да. Разбираш? На гласуването на да бъдат ли изгонени Годжи... Той не е участва. Да. Фънки? Не, Фънки. Не. Чакай, Гроши, бе. Гроши, да, Найден. Гроши и Найден. На това обсъждане, на това тая вечер, изварения лайф, Милен Бог да го прости, ми гостува. Те изпочупиха посудата тогава. Да, тогава бяха гласували 300 000 човека.
300 хиляди активни участници са гледали и са си дали вота да бъде. Това са общо за или против. Да. Е, гати. Тоест беше явление. Тогава, сега, какво си мисля? Гледай сега, телевизията винаги, това е 2004-та, още вече имаше преход. Беше се появил Стани Богат, беше се появили така някои други много интересни предавания. Нямаше още фермата, да. Survivor и прочие. Реалитито не беше така популярно. Това беше първото. Сега изведнъж реалитито, братко, демократизира телевизията. До тогава само въпросния Кеворкян и други умни и говорители ти казват. Да, информират. Задавам ти въпроси. Мога да задам всякакви въпроси. Мога да не задам, да, най-важните въпроси. Има тук някой. Нали? Водещ. Да. Тук водещия, реално, ти виждаш. Аз съм не съпътстващ, а също пренасям посланията. Да. Но не съм основен. Не съм основния играч. Гласа на Big Brother дори е повече от мен. Но големите герои сте вие. Хората, които са вътре. Те са на пангара, пред очите, на витрината и всеки може да си избере. Той ме кефи. А как правим изборите? По собствената си ценностна система. Така е. Той е лъже. Не знам го, бе. Защото аз така бих излъгал. Тая, що си е сложила? Мания, бе. Виж, я чух. Тя не знае столиците. Да. А, онзи. И си правят избор. А, виж, това е добра постъпка. И ако така българина гледаше Big Brother и говори с детето си, както аз говоря с моето дете, когато гледа филми и други неща, да, след това, какво видя? Мари София, ти какво видя сега в този филм? Видя ли ония момент, в който Мери Попинс направи това, а ти, нали, си спомнеш тате, че на главния герой, на бащата, на двете момиченца, майката починал, трактяка, да, помня, значи той иска да замести нещо, той не му върви в живота, защото майката е починал. Тоест, когато ти покажеш на твоето дете, не прави така, както тези правят, защото Big Brother ги е хванал зад гърба си, е, сега ми говориш едно, като си тръгна тук, съм сигурен, че кажеш на екипа, той е бати, да, лайното, изгуби ми 3 часа, нали? И това се вижда и е показано. Да. Yes. Да. Топ. Сега, самото предаване по-късно си имаше свои заболявания, такива, от рода на това, че хората влизащи, поканените, да, си искат хонорарчето. Да. И вътре стягаме се. Да. Си чака го изгонят. Да. И нищо не пускаят. Да. Не играе. Не провокира. Не прави за това, да, какъвто ще да е Боби Готвача, какъвто ще да е Колагин Валентин, какво, да, шоу направи, разбираш, и разби всички. Те го затвараха там, път с други, пък трето, пето. Ама продуцент има с какво да работи. И с меца беше. В края на краищата, да. Вижте га, с теб колко беше интересно също. А натискахате, отпускахате. Натискахате, отпускахате. Те искат да разбият този балон около тебе, защитна, да, преграда. Ореха да го щупат и да го покажат на хората. Да. Ето го, вижте го, това е той вътре. Харесайте го. Сезона, да, преди мен, Миглена Ангелова. Да. Миглена Ангелова, да, тя защити Емануела, застана на средата на чалгата, всички срещу нея. Да. Тя устоя на това нещо. Да. На това обществен натиск, защото често, ако направиш нещо и върху теб ще скочат. Да, учетата, да, защитам. Ма те са тук, отпред. Да. Гледай на нея, нали, внимавай. Така е. Те чакат, само ще издадат. Тото, да, от това направил... Това казвам, аз се случва. Вау! Заминал си за... И така всички е. Ти около теб ще изчезнат. Днеска са ти приятели, утре няма да ги има. Такива умствени игри, упражнения и, да, прочие са много готини, разбираш ли? Но понеже... А защо? Последно време, последните 4-5, да, години така се стегнаха тия хора. Лекичко, да мине деня... Един-два пъти Big Brother, да, в 2-30 обяда спът. Да. Това не, нали, не сме го излъчвали. Спът. Да. Пак спът. Пак спът. Половин час пак спът. Извика Big Brother Тото в изповеданията. Един от тях им каза, иди събери всички възглавници. Това ти е мисията. Той отива, маха всички възглавници. Двама, трима се осъзнаха. Да. Ако останаха. Да. Трима-четирима. И продължават. Това е 3-4 след обяд. Да. Иди вземи всички завивки. Взеха, да, всички завивки. Иди вземи всички, това ли не, и матраци. Да.
Демек, намека беше... Аре, пичове, действайте, свободете се. Вие сте на терена. Да. Играйте. Значи, ти си футболист и ти си играч. Ти си тук, батко, за терена. На трибуната, ако си, стоя на трибуните. Разбираш ли? Да. Но е хубаво да участваш в матча. Вътрешно, вътре като си, страха значи, от това, което ти казах за волейбола и за Цецо, има много по-добри от мен, има много по-млади момчета. Праскат здраво. Знаеш какво да праскат? В футбола, като леко да ти цепи такива шутове, които... А там във волейбол още по-здраво. Да. Бау! Да. Повярвай ми, може да, мога да ми тресне главата. Но това не ме отказва. Да. Разбираш, докато мога, докато съм там, докато виждам, нали, ако почна да тежа, окей, thank you, благодаря момчета за всичко. Но когато си, трябва да играеш. Да. Това запомни ли го? Що не си записваш? Или ти си правиш запис на компютър? А, ясно! Какво записа? Сега на химикалка, аз бих си записал. Кой ти любим играч от Big Brother? Сега не, че ти си тук, но ти беше ти беше един от така силните победители. Разбираш ли, хората те припознаха. Моите хора. Наско също. Наско. Виж пък Наско какъв съвсем друга поука за Big Brother. Да. Нямаше го, спеше, едва ли не щеше да си тръгне. Да. Така. Обаче гледай, това предаване трябва да има финал. И финала си е финал. Да. И тогава имаше избор. И той спечели. Да. Хората си казаха, ето, последните няколко седмици му бяха силни. Там изпита, който беше направен. Разбираш? Да. Така. Ами, значи, първия сезон беше много силен. Помня ги. Така. Здравко. Съответно, после Миро, Мъро, Лео. Лео е един от любимците ми, който два пъти не успя. Два пъти втори е гад. Златките са също много интересни като явление в живота ни. Разбираш ли? Да. Те са част тук от тая структура. Между другото, това поведение... Нали, как да го кажа точно? Черната Златка. Да. Има си приятел, преди това мъж, нали? Да. И си уважава този, който е. Да. Разбираш ли? Да. Не мога да кажем, че... Не. Ето, детенце. Да. Злато търсачки. Така, да. Нали? Така стана. Така беше. Така се завъртях. Но имало е готини хора. А имало ли моменти, в които гледате шоуто и си такъв... Е, сега всичко си еба майката в един момент. Ами, 2-3 пъти ми е спирало аутокюто. Разбираш ли? Това означава... Според мен тебе не те бърка аутокюто. Стига бе, човек. Даже сега като го кажеш, понеже аз не съм бил там, когато го снимате или вътре, даже сега разбирам, че имаш аутокюто. Братленце, мога! Обаче там, Копеле, това няма да върви. Там искат съдържанието. Там тази вечер ще покажем как Тото отива при това, защото това и това. Аз трябва да съм изгледал да знам. Материала. Ясно. Ясно. Но не само материала за предаването, всичко. Аз трябва да знам. Да. Много е тежко за водене. И гасне аутокюто. И аз само се стягам. Чел съм го няколко пъти. През деня. Към 4, към 5, среща с сценарния екип. Да. Худе, ма ти лайфа ти в 9 човек. Се в един момент ще изхвърчи. Аз разбирам, а ти правиш през деня Дарик Радио, после имаш да правиш благотворителните, имаш семейство, имаш живот и в един момент изчезва аутокюто, ти си такъв, аз се намирам в 30-я лист на аутокюто. Затова си толкова години там, брат. И какво? Изчезва аутокюто и ти какво правиш? Превърташ лентите, гати. Трябва да се какво беше, кои бяха акцентите, кои ще бъдат героите. А тия неща, които изкарваха, примерно... Братко, особено в студията, научих някои уроци, че трябва да знам на Изус кои са участниците. Почнах да ги уча. По-късно випа, няма как те сбъркам. Но там имаме Петя, Иванка, Драганка и Соня. Окей, нали? Сега, на елиминации са Соня и Петя, заедно с Тони. Ма тя ги няма тука. Аз тя ги знам. Нали? Тя ги знам. Ма са дошли роднините им. Айде... Ама ти... Айде имена. Айде. Ти за Сони ли беше? Айде. Тя се казва Патриция, но е за Сони. Тука е майката на Иванка. Да. Хой ги търси. Айде. Това е... И чакай. Не само да ги спомена. Не само да съм точен с имената. Да. Това никой не ми го признава. Продуцентите са много точни и готини пичове, които искат от мен дълбочина, да направя хубав разговор. Е, това е. Постъпките, характерите. Защо Соня прекара Иванка? Защо
защо така се случи, защо да. Двете атакуваха. Разбираш ли? И това изчезва, брат. И ти... А, ти кой? Два-три пъти са едно. Безмоторен самолет. Това за кой? Али, здраве, как беше? Това как се казва? Това само се кръсти на автопилоти. Мачкам. Е, ти, Ники, колко години си в Дарик? На, в Дарик ще направя вече 27 години. Първият ден на Дарик. Имаш ли си някаква бледа представа, примерно, колко човека си интервюирал? Не, колко предавания си имал? Не, нямам. Нямам. Много съм. По-скоро имам представа, сега ми се връща като фидбек. Последните години, да кажем, десетина, много млади готини хора като теб и други са ми казвали, твоето, чаках твоето предаване в четвъртък вечер. Чакахме го. Ми, по-ництоко трябва, чаках, вика, тая музика, която пускаше, този подбор на гости. И начина на говорене вътре, човек. Беше толкова различно. Ами, нали, сега виж как, сега това е стереотип, виж как сега това е формата. И да, вярно е. Сега това е формата да. И всичко е, еми да, то така се прави. Ето, така се прави, ама при тебе нямаше откъде да дойде. Е, няма, при мен предишното поколение бяха по-закостеняли. Нали, с костюми, с вратовръзки. Не, че и аз в Стани богат не съм бил с костюми и вратовръзка. И обратното, научих се да уважавам консервативното, научих се да уважавам и по-възрастните. Разбираш, и това е много важно. Ние сме следващите възрастни, извинявай. Такъв е живота. Не мога да кажем, тая бабичка, тоя сега стига. Лили Иванова е номер едно просто, брат ми. Разбираш ли? Да. А има ли някой, от който си искал да вземеш интервю, пък не си взел сам? И се си викаш, ей, аре бе, що се не става? Няма, в България няма. С голям кеф така ги чувам, те ме чуват. Казах ти на лични празници. Някой път правя по-нестандартни идеи, амплъзи, свиране на живо, някакви преки връзки. Разбираш, и изненади, много готини изненади сме имали. Значи една от най-големите ми изненади беше интервю правих с Джеймс Хетфилд от Металика. Да, той в Стокхолм. Да? Правим го аз и Сания. Сания и превежда и също го прави, защото тя е на Вирджиния. Тя докарва Металика в Пловдив в 1999 година. Като... Помниш ли, абсурд го изпяха даже. Да, и... А, така. И, да. Навалица се като да, Пловдив на Металика. Металика, точно така. Е, това е стойност на група. Абсурд, а не като вас. Вие това никога не мога да го спеете. Сега, не ме дърпай за езика. Моля те да спрем. Пак, за мисленето. Замисленето, батко. Трябва да мислим. Да. Трябва да мислим. И мисля. Добре. Аз три въпроса. Колко сте велики? Тя нещо там от нея. Свършили сме се работата. Минало интервюто. Е, направил съм с Джеймс Хетфилд от Металик. Браво, вау. Викам, не бе. Трябва нещо да... Трябва да се запомни. Сухо е. Да. Трябва нещо да има. Трябва като скандал в арената. Трябва да има нещо. И ми хрумва да се обая на БТР и да им кажа, елате. Я елате. Три китари. И да го поздравим с най-слушаната песен в България на Металика. Nothing else matters. Не е лошо. Да. Като помислих още малко, викам, а що не почнем с Елма си стъкло и да му кажем, че това е най-слушаната. Това е. Нали, да. Че това е песента на Металика. Да. Не, в смисъл като вид стана. Да. Е, сега чуеш вашата песен, която е номер едно. И те почват Елма си стъкло и той, вау! Нали, и вече като минаха в това стана, направо косъма ми. Яко. Още. Било преди 20 години. Това ще кажа, виж как... Виж, той е само, вау, пичо, е такъв от изревал от Стокхолм. Ама търсил си ентертеймент още тогава. Еми, това ти казах, да, това е търсенето и направенето. Ама трябва да имаш и приятели, които да дойдат, батко. Защото БТР се дигнаха и дойдоха, разбираш, че това си е работа, всеки е заед, бизнес. Такива жестове се оценяват, затова са ми приятели forever, разбираш ли? Тоест не заради този жест, ами приятели. Самите музиканти трябва да оценяват подобни неща и да... Бизнес. Е, има ли шоу-бизнес? Шоу-бизнес има ли? Как... Последната една година няма. Так. Не в тази му. Само тук интересно, което гледах, беше вашата 10 годишина, но това заради Дули. Той просто толкова готино подгря.
Вие бяхте... Тоши и Криси, да. Кажи Тоши и Криси. А, Тоши и Криси, да. Тоши ми е... Тоши съм приятел с майка му. Беше малко момче, бая голям порасна. Абе, вашето начало. Аз бих оставил само вашето начало. Seven Nation Army, baby. Ти как се опраш такива гости? Да бе, ти, ви искате да проведете разговор. Някой вика, журналист, бе, чакай малко, бе, аз не съм журналист, аз искам да си говорим, бе, приятелите, значи, говорят тук, ли си? Тук отново допираме до това, което казахме преди малко за леко досадния елемент на тези, които искат пак и пак. Значи, другото, че освен, че искат пак и пак, те винаги искат да си кажат кой е автор на песента, кой е написал текста, да, кой е на видеоклипа. Не, че някой им го иска, но просто такива са, нали, да. Шоу бизнесът е такъв, разбираш, нещо като отчетност. Да няма сърдити от тези, които са участвали. Да. Затова се прави това. Точно така. Което е окей, обаче на мен ми звучи много щитоводно и такова, нали? А не ми е интересно и затова се опитвам да ги провокирам, разбираш, и дори да ги натисна малко, да, дори да, както и сега няколко пъти пусках някакви... Ма ние си говорим, ние сме и приятели, мога да се захапеме, мога, да, всичко да си направим, но дори да не сме, ако го направиш, да, в ефир, пък ние не сме приятели. Например, ти кажеш, абсурд, нали, не като вас. Да. При момент това не ме обижда, много добре знаеш, ти ме познаваш, да, най-вероятно затова си позволяваме такива неща. Да. И аз също съм фен на абсурд, огромен и дори какъвто и да би било майтапа между нас. Има ли такива, които обаче са... Какво беше по това са? Е, какво беше това? Ти какво си дошъл? Ние няма ли да правим ентертеймент? Тия слушатели дето ни слушат? Или за какво? И ни дошъл да си кажеш на Ники Кънчев, който е снимал клипа по радиото. Гледайте ми клипа по радиото. Как се оправяш с такива хора, които се обиждат или които не искат да говорят, бе, Ники? Това е журналистиката. Опитвам се да ги разговарям, опитвам се да търся друг вход, заден, преден и всичко. Искам да стане интересно. Познавам ги, проучвам ги. Чак проучване не, но примерно тя е и готви хубаво. Да. И е била в черешката. Тогава почти цялото го правя за черешката. И накрай песента. Това също е на Джей Лено, да, Пинизи. Разбираш ли? Джей Лено му идва Дъстин Хофман да говори за новия си филм, нали? И малко дигат екрана, да видим, 30 секунди. Преселил, той му стои обаче 20 минути и си говорят за вратовръзката му. Смятай. Такива разговори или обувките, да, му. Да. Това е вратовръзка. Всъщност, ти сега носиш копеле, покажи го, да обявим. Каква награда мога да дадеш? Те, които ни гледат в момента и кажат коя година е това. Аз от един час мисля коя година е това. MCMXC. Може би, не, може би две, да две. Не, за две. Ма не съм, значи, сигурен. Подсказвам, че M е милениум, т.е. 1000. И от тук нататък сте вие, уважаеми зрители. Ето. Иха, дай един мърч на... Не съм се замислил това. Дай един мърч на скандал. На познатия. Да, той без това никой не ви го купува. Няма се защитам, че излезне, че е верно. Между другото, мърч на скандал. Скандал.com, ако не е черта. Да, и да пишат, на, кажи къде, дай адрес, как не, да отговарят. Това не е наше, това не знам. Не бе, нищо бе, да кажат коя година е. А, да кажете коя година е. Е, така мисля. А нас не и на колко му години са зърната около него? Айде, здраве. Алкохол ли предлагате? Еми не, защото ти каза, че не пиеш. Каза, че мога пием по едно винце. Не, аз съм за думите. А можеш ли да сложи по едно винце? Едно, виж, имам розенце, имам всички хубави неща. Не, с алкохол всеки може, братко. Нали? Разбираш? И Джак Уайт каза, добре. Знаеш ли му групата? Разрешавам мерението. Знаеш ли му групата? White Stripes. White Stripes, да. Само той и сестра му. Че го кем прави? Само той и сестра му. Двамата? Само той и сестра му. Той на китара, тя на барабани. И това е група от двама. Да. Да спрат да ме питат тогава защо скандал е група. И та ето затова сме двама. Виж, това не съм знаел. Ти ходил си даваш награди на БГ Ради? Ходил съм. Подготвил ли се? Нямам спомен. Беше преди 10-15 години, Ана Мария Тонкова, Бог да я прости, ме покани. Да, готино беше в зала едно на НДК. Като казваш за чужди усмивки. Тая песен. Печели първо на наградите на хип-хоп наградите, печели за песен на годината. Излиза една дама да каже кой е спечелил. Примерно беше на Viva.com нещо там, работеше в Viva.com. Излиза каза, следващата най-добра песен на две и еди, коя си година, така. Тото на... Не съм нъха. Тото на... Чужди устни!
Викам, това ми харесва. И ние седим. Ето тук вече боли. И аз седа, разбираш, и така викам. Това ми харесва. Коя той е? Трябва да издирам. Не знам, седа и... Това ми харесва. Седа и викам, седа и викам, няма да излизам. Чиж, Юс ни е на Софи Марино. А, верно има такава песен. Да, викам, няма да излизам. Не знаех. Тая песен на Софи Марино няма да спечели тази песен за песен на годината на рап наградите. Викам, и аз да излезна, няма награда. Както излезнах, отивам на БГР на наградите, викам, но песента е номинирана, викам, имаме реални шансове, може да спечели. Така, така, става се по-интересно. Давай. Разказвай. Наградата ще... Връчи? Връчи... Някой от Еленор. Не, не. Отайно. От Биканект. От Биканект. Фънки. Опа. Виж за какво става просто. Фънки и още някой. А, добре. Не мога да си спомна кой беше. Да. И песен на годината... А, текст на годината. Тя спечели текст и песен и излиза някой е, да каже... Текстът е по-хубав от песента, да. Така е. Има ли разлика? Понякога не е ли текстът да прави песента хубава? Аз слушам и текста. Добре. Браво. Много малко. Почва все по-малко да го правят. Разказах ти за штурците. И... За самолета за някъде. И излиза там човека да... новина такова и песен на годината или текст на годината... Чужди устни! Ясте, ай, стига! Това не е нормално, викам. И излизам да печеля, нали, да взимам награда, взимаме наградата и тоя път гледам плика да си го взема. Защото ай тук си ги складирам. Викам, дай тоя плик. Взимам там некои си държи плика, защото той си го... Вим, кой е прочел, да. Той па си го пази за спомен човека, че е дал награда. И си пази наградата, един диск. И аз само взимам си това, минавам. Так и слизам надолу, вече бесен. Да. Аз излизам пак. Песента се казва Чужди усмивки, благодаря много. Взимам си диска, отварям. Чужди усни. Чужди усни. Та ти когато даваш награда, подготвил ли си се, бе? Е така, приму, аз ще дам наградата за номинацията, а клип на годината. Дай да ги изгледам, бе. Значи, в моментите, в които не съм се подготвил, съм ял дървото. А, ето. Защо? Пример. Отварям. Или за награди, или за нещо друго. Да. Или водене. Отварям. Да. С размер на буквите 12. Хайде, ходи, търси. Осветление, нали, вашето е прекрасно. Нищо не мога, няма шанс. Всякакви възможности за преебавка трябва да бъдат, батко, ликвидирани. Да. Това е професионализма. Къде се качвам, кой ме е поканил, при кой отивам на интервю. Да. Да. Разбираш ли? Аз на теб ти имам доверие, но там ме канят някакъв... Чакай, какво ще стане? Къде ще го... Ще остане ли това в интернет? Какво ще се случи? Да. Цял живот ще станат ваша марка. Mm-hmm. Нали, понеже те са, да кажем, производители на метли. Да. Готино, ще ви помогна. Обаче вие го слагате там и там, там и ти знаеш. Ти ставаш лице вече на това, да. Но особено пък такива неща. Това вече, не знам, според мен някой го е нагласил. Това е лучо. Това е лучо. Лъчето, маткото ми, той. Той не му харесва успеха на тая песен и това. Толкова добро момче. И аз сега да кажа пък нещо, което съм научил от тебе. Защото там Ранина. Ранина, да. Тя е... Ето ти ми каза, не знам, аз нещо всичко знам, уважаеми зрители. Питахте какво означава, защото много ми хареса тая дума. Да. И ти ми обясни, че това е наистина. От фолклорната песен. Да. Да. И как да стана, че е Ранина. Да, си я взел и си я въплатил и. Виж, върно ти си спомниш това. Е, как бе, човек? Това е една от най-хубавите песни искам в последно време. Искам ако да кажа го видиш нещо... този Тото Ха на... С чужди устни. кажи му, че е хубава песни да направим. Да. Между другото, искам само да кажа нещо, което вие няма как да знаят зрителите. Ники е първия гост, който идва, примерно, и казва, гледал съм това и това предаване. Първия гост, който изобщо попита, а ние какво ще правим? Нали, всички са такива, о, канат му да се изява. Ще изява. Нали, това е... Също така казва, какво искате да правим? Дули му казва, ей, ще говорим, ще разказваме истории. Добре, ще изпрата снимки, за да мога да спомогна това предаване да протече хубаво. Първият човек, който изобщо няма реши доверие, да се подготвя. Едно... Не. Човек, който дойде подготвен, даже попита за облеклото, Ники. Ники. Да, братко, това също част от отварянето на плика. Ако ти си спортен, с тая година, която още не мога да разбера,
Или ти е дължината. Аз съм като бастун в костюм. Да. Ама не, то си речи, си неподготвен. Си такъв... Ами не, да. Няма да е... Няма да е органично. Няма да е... Смисъл не е... Къде те канят? Къде отиваш? Не трябва да се нагласявам. Обратното. Ето, ти ми казваш пи. Не ми се пие. Да. Мисъл, пие ми се вода. Или да. Ако има салата или нещо. Салата. Не искам да е най-голямото гурме. Не ми дреме къде влизам. Факт, да. Кой ме кани? Къде отивам? Какво правя? И какви приятели си? И ти какво си направил? Пък ти е за мен в живота. Разбираш ли? Уважението. Трябва да, разбираш ли, такива няколко правила трябва да се върнем, които не знам защо изчезнаха. Уважението между хората, казах ти, това самочувствие, на което държа много. Не, че аз имам много голямо самочувствие, но имам самочувствие в моя бранш. Разбираш ли? Така е. Имам. Това, че трябва да помагаме на по-слабите в момента. Утре ти може да си там. И не да го правим, защото ти утре може да си там. Да, дай, не дай Боже да си там. Всъщност, един от най-важните разговори не сме провели, това е да всеки ден е важен, брат ми. Всеки ден е... Всеки ден е Carpe Diem. Последно. Всеки ден. Димо. Димо от пив, 45 годишен. Човек. Две дечица. Вау! Това е завета на Димо и на другите момчета и момичета, които си тръгнаха, да живеем и заради него. Живей, нали, всеки Божи ден е... Дар. А пък вие, които правите и песни, които може да повеждате другите след себе си, това е още по-яко, брат ми. Наистина, още по... Вие влияете по този начин. Нали, чета, виждам хората, казват тая песен, оная песен, той е текст, той е... Разбираш ли? Не е лесно. За неуравновесени хора като теб, това е много трудно... Трудна задача да си лидер, но ти успяваш, наистина. И една от големите ти успехи, и това ти личеше по време на целия лайв в арена, а и в чужди усмивки, ти не излизаш от претенцията. Ти дори като абсурд не сочиш малко с пръст и казваш кое е правилно и кое не е правилно, което те така им се отдава добре. Нали? И той е добър в това. Нали? Така морален съдник. Ти казваш какво ти е на душата или какво ти е, или какво това, на това момче или на това момче. Разбираш и успяваш. И то без да се караш, без да раздаваш присъди. Успех ти желая. Това не е ли готино за финал? Много е готино. Ами най-вероятно виждате. Уважение, самочувствие и без да се предава, същото време много ирония към себе си, към света и всеки ден е дар. Ники Кънчев. Мерси, братко. Финал! Е, за къде сме без него?